всички хора Исус е днес роди. Защото Той заслужава. Честито Рождество Христово! Честито Рождество Христово! В един свят на несигурност, на тъга, на неравенство и на зло се случи Рождество. Христос дойде на този свят тогава, когато човечеството заслужаваше смърт. Тогава, когато неравенството властваше. Тогава, когато хората не намираха надежда.
Тогава, когато имаше неравенство, Христос дойде и каза: Осанна на висините и на земята мир между хората. Аз дойдох да засвидетелствам нова радост. Аз дойдох да ви подаря нов живот. Аз дойдох, за да обърша всяка сълза и да ви кажа: има нов ден на радост, който аз подготвих за вас. Има нов ден на избавление, който аз дойдох да поставя. Има един нов мир, който вие не познавате. Мир, идващ от моята любов и от благодата, която идвам да излея. И днес, 2000 години по-късно, тази любов продължава да се демонстрира в живота на тези, които го търсят. Днес, 2000 години по-късно, хората продължават да се събуждат с радост, защото знаят, че има Спасител, който се грижи за тях. Знаят, че има Спасител, който подготвя добро за тяхния живот. Тази сутрин бъди готов да се срещнеш с този Спасител. Честито Рождество Христово! Може ли да се обърнеш до човека до теб, да го поздравиш, да му кажеш честито Рождество? И тази сутрин нека заедно да се зарадваме, защото Спасителят се роди, за да повлияе твоят живот днес. Спасителят не се роди просто заради хората, живели преди 2000 години. Спасителят се роди за твоят днешен ден, за твоят утрешен ден, за твоето победоносно бъдеще в Неговата ръка. Нека да го хвалим. Пейте на името му с благодать.
си даде ми Рождество. Своя син, благо
искупио греха, Той плати цена за нас. Има ли на света по-голяма любов от това, Бог даде своя Син? Благославяй Го, поклони Му се, за нас Той дойде, мир да донесе. Благославяй Го, Хей хвале, света. След грехопадението Бог изпрати пророци, които да засвидетелстват за идването на Спасителя. И те пророкуваха, че този, който идва, ще бъде наречен чудесен, Бог на мир, Бог на изцеление, и Той ще донесе мир на човечеството. Хората столетия очакваха идването на Месията, но Той ги изненада. Хората мислеха, че ще дойде един Месия, който ти трябва да отидеш до него и да заслужиш вниманието му. Хората си мислеха, че ще дойде един Месия, който ще застане на трона и ще започне да царува на тази земя. Хората си мислеха, че идва един Спасител, който ще осъди погиващите. Но Исус Христос беше роден на тази земя и каза: няма нужда да се опитвате да ме достигнете. Аз идвам до вас. Няма нужда да се опитвате да ме заслужите. Аз изливам благодата си върху вас. Тези, които се чувстваха най-праведни, най-знаещи и най-разбиращи Библията, се чувстваха най-неудобно сред Исус, когато Той беше на тази земя. Чувстваха се не на мястото си, когато бяха сред Него и Той проповядваше. А тези, които всички отхвърляха, тези, които бяха най-грешни,
тези, които, от които всички страняха, тези, които всички си мислиха, че заслужават смърт и наказание. Точно те се чувстваха най-добре до Исус. Точно те се чувстваха най-приети от Спасителя, защото разбраха, че Творецът изля любовта си и тази любов е съвършена. Любов, която не се спира пред човешкото мислене. Любов, която не се спира пред греха, обстоятелствата и трудността. Любов, която издирва човека, намира го в неговата слабост, в неговият грях, в неговата немощ. Изважда го от мястото, на което се намира и го поставя в святост. Това е Рождество. Ден на нова надежда. Ден на ново бъдеще. Зарадвай се тази сутрин за родилия се Спасител. Покани го в сърцето си. Покани го в дните си. Не се отдалечавай от Рождество. Спомни си за родилия се Спасител и за това, че Той живя на тази земя. Умря и възкръсна, за да може да ти покаже, че има възкресенска сила за твоя живот. Рождество ни доведе до възкресение. И двете ни показват чудотворният Бог, който има сила да възкреси всяко замъртвяло място в живота ти. Чудотворният Христос, който има сила да изцели болестта ти. Чудотворният Христос, който дойде да те постави да ходиш по височините си. И той казва: ето стоя на вратата и хлопам и чакам някой да ме приеме в сърцето си. Ето стоя на вратата и хлопам и чакам да променя нечий живот. Нека да го хвалим, защото той заслужава. Хвали го с радост, когато си слаб, защото той те изважда от слабостта. Хвали го с радост, когато си грешен, защото той те изважда от греха. Хвали го с радост, тогава, когато си на върха на успехите си, защото чрез него си стигнал до там и той ще пази онова, което си му връчил. Нека да дадем аплодисменти на живия Бог и да го хвалим, защото той заслужава. Messiah, в пъто иде, той достой.
се, отдолу издигни се. Ти си, най-достоен, ти си,
всички тях. Над вас ти господства, на трон и величия, ти си цар на всички. Хайде, може ли да дадем слава Исус? Ти си превъзходен, ти си най-достоен, ти си цар на всички тях. Който е свят, който е достоен, който е същия Бог, непроменим, вчера, днес и завинаги, който те обича и има мисли за добро за теб. Да яко Бога призовавам, Той верен не в любовта си. Там пази винаги завета с нас. От Моисеев призовавам. Той път отвори през морето. Нуждая се да го направи за мен. За мен, за мен. О Господи, аз искам те, теб аз искам днес. За мен ти канара си и верен си завинаги, верен винаги. Yeah.
чуваш винаги гласът на своите. Непроменим си, непроменим си. Ти на молитвите си отговори днес. Непроменим си, непроменим си. Ти благославяше и благославяш днес. Непроменим си, непроменим си. Във сила мощен ме, във сила мощен си. Непроменим си, непроменим си. Ти изцеляваше и изцеляваш днес. Непроменим си, непроменим. Вчера, днес и завинаги, който дойде на тази земя заради теб и мен, в една тиха нощ Исус се роди. В една тиха нощ Спасител за теб и мен се роди. И можем ли заедно да изпеем тази песен? Тиха нощ, свята нощ, цяла земя е в тишина. Виж Витлеемската светла звезда. Thank you.
нас, без за спасение, нося до нас. Небо Христос се роди, небо Христос се роди. Честито Рождество Христово! Може да седем на нашите места, благодарим на хвалението. Бърни се до човека до теб отново и го поздрави. Кажи му честито Рождество. Радвам се, че си тук. Рождество се случи, за да ни отведе до Възкресението. А Възкресението се случи, за да ни отведе в мястото, на което ние да живеем победоносно. Но преди да се случи Рождество, хората имаха очакване за това Рождество, защото беше пророкувано, че това нещо ще се случи. И след като се случи, ние днес отново имаме ново очакване. Ново очакване, което Исус пророкува, че ще се случи. И това е очакването за второто пришествие, за идването на Спасителя. Тогава, когато няма да има плач, тогава, когато Той казва, аз ще обърша всяка сълза, ще изцеля всеки болен и ще го превдигна. Ще изцеля всеки болен и ще дам ново небе и нова земя. Това е нашето очакване днес. Очакването за грабването и очакването за победата в днешния ни ден. Исая, 9 глава. Тези, които ходиха в тъмнина, видяха голяма светлина. Върху ония, които седяха в земята на мрачната сянка, изгря светлина. Защото ни се роди дете, син ни се даде и управлението ще бъде на рамото му. И името му ще бъде чудесен, съветник, Бог могъщ, отец на вечността, княз на мира. Историята на Рождество, историята за Рождество е история на надежда, история на радост, история на предизвикателства и чудеса. Раждането на Спасителя промени всичко. Във всяка една друга религия по света се говори за човека, който неспирно трябва да се опитва да достигне до Бог и да заслужи Неговото внимание. Но аз съм тук да ви разкажа за един Бог, който слезе до човека, за да го спаси. Бог, който обича творението си и го потърси за едно ново начало. Бог, който не чака да се промениш и да заслужиш любовта му, а Бог, който идва до теб точно тогава, когато най-малко заслужаваш, за да те прегърне с любовта си. Призивът на Исус беше ела. Ела при мен. Ела при мен такъв какъвто си. Грешен, кален и слаб. И аз ще те приема в моя дом и ще променя съдбата ти. Ще те приема в моя дом и ще трансформирам живота ти. Това е историята за Рождество. Рождество се случи, за да промени хода на човешката история. И като пастор на тази църква, на мен се пада честта да ви разкажа историята за Рождество. От началото на времената, след грехопадението, още в битие, имаше обещание от Бог, че ще има Спасител. Спасител, който ще разчупи греха, ще победи смъртта и ще изгони мрака.
В Исаия 9 глава 6 стих се казва, че този, който идва, ще бъде наречен съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, Княз на мира. Стотици години, през целия Стар Завет, век след век, Бог пращаше пророци, които да засвидетелстват за това предстоящо Рождество. И преди повече от 2000 години тези пророчества станаха реалност и се роди Исус. Но преди да продължим с историята за Рождество, искам да си припомним причината, поради която Спасителят трябваше да се роди. В началото Бог създаде небето и земята. Сътвори световете и всичко, което е вътре в тях. Създаде човека, мъж и жена ги създаде. Адам и Ева. Нямаше болести, нито грях. Нямаше смърт. Бог беше направил всичко съвършено. И не само това. Той беше толкова справедлив, че не искаше да насилва никой да следва неговата воля и неговият път. Не искаше да насилва никой да следва онова, което той е оставил. Затова той подари на своето творение свободната воля. Бог каза на Адам и Ева, вие избирате смърт или живот. Вие избирате да ходите в моят план или да изберете свой път. Не след дълго Адам и Ева съгрешиха и така те избраха своят път. Чрез техният свободен избор грехът влезе в човечеството и в резултат на това поколение след поколение света ставаше все по-мрачен и все по-грешен. Неправдата и аморалността завладяха човечеството. Хората започнаха да правят ужасяващи неща, но това не беше част от Божията воля. Всичко, което се случи, беше в резултат на свободната човешка воля. Често хората се питат защо. Защо Бог трябваше да даде свободна воля на човека? Ако не го беше направил, нямаше да има зло. Ако не го беше направил, нямаше да има грях. Да, така е. Но Бог не създаде роботи. Той създаде хора по свой образ и подобие. Творение, което има божествени качества в себе си. И поради тази причина, човек има възможността сам да избира съдбата си. Сам да определя дните си. След грехопадението, хората разбраха, че нещо липсва в живота им. И започнаха отново да се опитват да се върнат при Исус. Правеха кумири, пренасяха жертви, търсеха начин да намерят спасение. Опитваха се да заслужат прошката на Бог, но хората заслужаваха смърт. Техният свободен избор ги беше довел до там. Техният свободен избор доведе човечеството до разпад и безнадеждие. Но точно тогава, когато света беше най-мрачен, в средата на греха, завистта и омразата, се случи Рождество. Целият тогавашен свят говореше за Бог, до който хората трябва да достигнат. Религията проповядваше за живот, който хората трябва да заслужат. Но Библията, тя ни разказа за един друг Бог. Бог, който идва до теб. Творец, който те търси. Спасител, който слиза от своето величие за тези, които не са заслужили. Чрез раждането на Спасителя, Бог достигна до нас. Има нещо повече в Рождество от празничната трапеза. Има нещо по-вълнуващо от подаръците, снега, музиката и поредицата на сам вкъщи по телевизията. Аз също обичам всичко изброено, но има нещо повече в Рождество. Раждането на Спасителя донесе значимост в моят живот. Светлината прогони тъмнината. Любовта разруши омразата. Мирът излекува депресията. Роди се нова надежда за дни на радост и бъдеще на добро. Можем ли да кажем, има нова надежда за моя ден? И Лука 1 глава ни разказва как Исус се роди. Когато Елисавета беше в 6-я месец, Господ изпрати ангел Гавриил в един град в Галилея, наречен Назарет, при една девойка, сгодена за мъж на име Йосиф от Давидовия род. Девойката се казваше Мария. Ангелът дойде при нея и я поздрави. Ти наистина си благословена. Господ е с теб. Но Мария много се смути от думите му.
Ангелът ти каза: не се страхувай, Мария, Божието благоволение е с теб. Чуй, ще заченеш в утробата си и ще родиш син, когото ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и хората ще го наричат син на Всевишния. Господ Бог ще му даде престола. Той ще царува завинаги. Мария попита ангела: как ще стане това? Нали съм още девица? Ангелът ти отговори: Святия Дух ще дойде върху теб и силата на Всемогъщия ще те осени. Затова и святото дете, което ще родиш, ще се нарича Божий син. Мария не знаеше как ще се справи. Всичко, което ангела ти каза, беше отвъд нейните възможности. Тя запита ангела: как е възможно да родя? Аз съм девица. Как е възможно точно аз да родя Спасителя? Как е възможно това? И искам да спрем вниманието си на отговора, който ангела ти даде. И това е същият отговор, който Бог дава на нас, тогава, когато си задаваме въпроса: как това ще се случи? Как Бог ще ме използва? Как моите мечти ще се превърнат в реалност? Как ще създам добро семейство? Как ще имам мир и радост в живота си в този свят на безнадеждие? Ако си задаваш тези въпроси, виж какво ангелът Господен каза на Мария. И нека този отговор достигне до сърцето ти за ситуацията, в която ти се намираш. Ангелът ти отговори: Святия Дух ще дойде върху теб и силата на Всемогъщия ще те осени. Това е Божият отговор за теб тази сутрин. Силата на Всемогъщия ще те осени. Ще осени твоят живот, твоята слабост и твоята недостатъчност. Христос има сила да изработи това, което ти нямаш сила да достигнеш. Силата на Всемогъщия ще сътвори чудеса в живота ти, дори такива, каквито дори и не си си и мечтал. И ангела продължи: чуй това, твоята роднина Елисавета е бременна, въпреки възрастта си. Всички мислеха, че е безплодна, но тя е бременна вече 6 месеца и ще роди син. За Бога няма нищо невъзможно. Тогава Мария каза: аз съм слугинята на Господа, нека бъде така, както ти рече. За Бога няма невъзможни неща. Няма сила, нито власт, които да могат да спрат плановете на Бог за твоя живот във време на трудност. Тогава, когато се питаш сега на къде, по кой път да поема, как ще се справя с предизвикателствата, възможно ли е да продължа напред, когато си задаваш тези въпроси, си спомни думите на ангела Господен към Мария: за Бога няма невъзможни неща. Можем ли да го кажем заедно? За Бога няма нищо невъзможно. Святия Дух ще дойде върху теб и силата на Всемогъщия ще те осени. Силата на Бог идва до теб, за да промени живота ти. Много харесвам дните около Рождество. Винаги хората живеят с такова голямо очакване около тези седмици. Очакване да настъпи някаква промяна около тях или в самите в тях. Толкова са надъхани, че предстои нова година. О, през следващата година ще направя толкова неща. Ще променя толкова неща. Започваме с едни тефтери. Пишем планове, пишем цели, пишем неща, които да постигнем през следващата година. Търсим неща, които да променим в живота си. Казваме си, всичко ще бъде различно. Ще направя това. Ще ида тук или там. Еуфория, мечти, планове. И идва 3 януари. И започва месеца на депресията. Защото нищо около теб няма да се промени, докато ти самия не се промениш. Нищо в теб няма да се промени. Нищо около теб, извинявам се, няма да се промени, докато нещо в теб не се промени. Докато не позволиш на Христос да трансформира живота ти. Докато ти не позволиш Божията сила да трансформира сърцето ти. Тогава и само тогава ще можеш да живееш в живот, изпълнен с любов. Няма да се нуждаеш от календара да определя съдбата ти. Няма да се нуждаеш от времето да лекува раните ти. Ще имаш живот, изпълнен с чудеса.
само единствено, ако си положил живота си в Божията ръка. И тази невероятна история за Рождество, за новото начало и за доброто бъдеще продължава. Лука, 2 глава. По това време император Август издаде заповед за преброяване на населението в цялата Римска империя. Всеки пътуваше до своят роден град, за да се запише. Йосиф беше от рода на Давид и затова се отправи от галилейският град Назарет към юдейският град Витлеем, за да се запише там заедно с годеницата си Мария. Тя беше бременна и докато бяха във Витлеем, дойде време да ражда. Там Мария роди син. Тя го пови и го сложи да легне в една ясла, защото нямаше място за тях в гостилницата. Единственото място за нощуване, което Йосиф и Мария успяха да намерят, беше обор. Там се роди Исус. Мария го пови и го сложи в ясла, от която обикновено се хранеха животните. Никой не направи място, къде да се роди Исус. Всъщност направиха място, но някъде отстрани на гостилницата в обора. Това беше мястото, на което се роди Спасителя. И ще кажете, как може такова нещо? Никой да не направи място за Исус. Тази сутрин аз искам да ти задам въпроса в денят на Рождество. Какво място даваш ти на Исус в живота си? Какво място си направил ти на Исус в дните си? Нека за малко да спрем вниманието си върху мястото, на което се роди Исус. Защото всички сме били в подобна ситуация, в която се намираше и гостилничаря. Може би си казваш, не сакън да не бъде. Аз никога не бих отхвърлил Исус. Никога не съм затварял вратата на Исус. Направил съм му място в живота си. Гостилничарят също направи място за Исус, но в обора. Някъде, където да не му пречи на плановете. Някъде, където да не пречи на вече планираните му гости. Въпросът ми днес към теб е. Приел ли си Исус в живота си или си го пратил в обора? Много хора поставят Исус някъде помежду плановете на своето ежедневие. Слагат го някъде отстрани и казват, Господи, аз имам място за теб, но в неделя между 10 и 12 часа. От понеделник до петък съм зает. Точно същото се случи и в денят на Рождество. Да, няма проблем. Ще ви настаним. Не се притеснявайте. Щом Исус се ражда, разбира се, ще намерим място. Но в обора. Защото вече имам планове. В обора, защото вече имам гости. Няма как да разместя графика си. Готов ли си да позволиш на Исус да бъде в центъра на твоя живот? Или го пращаш в обора? Или предпочиташ да бъде някъде в страни, където няма да ти прече? Може ли на това Рождество да вземем решение и да кажем, Господи, бъди на първо място в живота ми и ми дай ново бъдеще на радост? Ако се питаш, къде си, Господи, първо бъди сигурен, че си го поканил в сърцето си. Време е да спреш да поставяш Христос, църквата и Библията в обора на твоя живот, на заден план в твоето ежедневие и да позволиш на Христос да трансформира дните ти. И докато Исус се раждаше в обора, Библията ни разказва, че не надалеч в полето имаше няколко овчара, които живееха навън и пазиха стадата си през нощта. Един Господен ангел застана пред тях и Божията слава засия около тях. Овчарите изтръпнаха от страх. Ангел им каза, не се страхувайте, нося ви добра вест, която ще зарадва всички хора. Това е посланието на Рождество. Не се страхувай! Вече имаш Спасител. Не се страхувай. Роди се нова надежда за теб. Не се страхувай. Носи ти добра вест. Добра новина. Новина на радост, която ще зарадва всички поколения до свършека на века. И днес, 2000 години по-късно,
Призивът на ангела в нашия свят на несигурност и зло продължава да бъде същия. Не се страхувай. Нося ти добра вест, която ще ти даде възможност да живееш в радост през всеки един ден. И ще кажеш, но как е възможно това? Не виждаш ли какво става? Не виждаш ли, че идва криза? Не виждаш ли, че има война, заплахи от болести, епидемии? Да, но ти не се страхувай. Исус се роди за надежда и мир. Той победи смъртта, греха и болестта и постави началото на благодатта. Благодат, която ти дава достъп до небесно снабдяване и чудеса. Мирът не означава липса на проблеми. Мирът, идващ от Христос, означава в средата на изпитанието да знаеш, че има Бог, който подготвя победа за теб. Исус не беше на тази земя, за да създаде вярата на слабите, неудачните и бедните. Исус беше на тази земя, за да те покани да бъдеш част от Неговото семейство. Църквата Христова, мястото, на което Неговия дух на свобода властва. И тези, които са от Божието семейство, са изпълнени с сила, с кураж и с победоносност. Ангелът им каза, не се страхувайте, носи ви добра вест, която ще зарадва всички хора. Днес, в града на Давид, се роди вашият Спасител, Христос Господ. Ето как ще го познаете. Ще намерите бебето повито и положено в ясла. Внезапно към ангела се присъедини многобройно небесно воинство, което славеше Бога с думите. Слава на Бога във висините, а на земята мир между хората. Исус разбира твоята болка, твоето притеснение и слабост, но Той не иска да останеш на това място. Той идва до теб и ти казва, не се страхувай. Нося ти добра вест, която ще даде радост във всеки твой ден. Не потъвай в безнадеждие. Исус се роди за нова надежда и мир. Слава на Бога във висините, а на земята мир между хората. Не използвай вярата си и Христос като оправдание за собствените си грешки и неуспехи. Исус каза, аз дойдох на тази земя, за да има живот и да го живееш изобилно, да го живееш в очакване на чудеса, да бъдеш победител, а не пораженец. Аз дойдох да имаш бъдеще пълно с изобилие. Исус проповядваше за едно състояние, в което всеки християнин се намира. Състояние на сигурност, увереност и очакване на божествена намеса и чудеса. Ако си спрял да очакваш Божията намеса в живота си с трепет, това означава, че си се отдалечил от Рождество. Спрял си да вярваш в Новият Завет. Исус беше на тази земя, за да постави нов завет между Бога и Твореца. Завет на ново бъдеще. Завет на любов, прошка и благодат. Завет, който ти дава възможност да живееш в благоуспяване. Приближи се до Бог. Само чрез Неговото присъствие имаш възможността да заспиваш с благодарност за отминалия ден и да се събуждаш с очакване за предстоящия. Очакване за добро. Очакване за божествени намеси и свръхестествени възможности. И веднага след като се роди Исус, Матей 2 глава, ни разказва за една витлеемска звезда, която изгря. А когато се роди Исус в Витлеем юдейски, в дните на цар Ирода, ето мъдреци от изток пристигнаха в Йерусалим и казаха, къде е юдейският цар, който се е родил? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. И ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и спря над мястото, където беше детето. Когато видяха звездата, зарадваха се твърде много. И като влязаха в къщата, видяха детето с майка му Мария. Паднаха и му се поклониха. Пренесаха му дарове. Злато, ливан и смирна. Мъдреците видяха звездата и се зарадваха твърде много.
Звездата, за която бяха чели пророчества. Звездата, която чакаха с години. Тази звезда изгря. Те тръгнаха след нея и бяха заведени до Месията. Искам да помислим за мъдреците. Те бяха богати, имаха ресурси, имаха мъдрост, имаха злато, ливан и смирна. Имаха хубави домове, имаха знания. Защо след като имаха всичко, зарязаха плановете си и започнаха да търсят някакво бебе в обор? Бяха постигнали толкова много в живота си, а следваха някаква звезда, като че ли тя е последният им изход и последната им възможност. Мъдреците търсеха нещо, което парите не можеха да купят. Търсеха нещо, което силата, възможностите и връзките, които имаха, не можеха да им осигурят. Мъдреците търсеха спасение. Те търсеха Исус. Търсеха нов живот, приемане и любов. Търсеха радост и увереност, които не могат да бъдат намерени в човешка мъдрост или в земно знание. Раждането на Спасителя върна тази надежда в човечеството. В резултат на Рождество ти можеш да бъдеш спасен. Бог изпрати своята милост към теб, не защото си заслужил, не защото си бил добър. Бог няма списък с добрите и лошите. Той поглежда към всеки един и казва: ела. Ела какъвто си. Ела такъв какъвто си. Аз ще те променя. Може би тази година е била тежка и трудна за теб, но Божието Слово идва към теб тази сутрин и ти казва: ако все още дишаш въздуха на тази планета, ако все още си между живите, Бог не е приключил с теб. Има надежда за твоето бъдеще. Няма нужда да се променеш преди да идеш при Исус. Исус каза: ела при мен, такъв какъвто си, мръсен и грешен, и аз ще те променя чрез любовта, която имам към теб. Без значение колко безнадежден или лош изглежда света, без значение колко безнадежни изглеждат твоите лични обстоятелства, има светлина, която прогонва тъмнината. Заради Рождество има възкресителна сила за всеки един живот. В нашия живот има светлина, точно както имаше светлина в живота на мъдреците от изтока, които тръгнаха след Витлеемската звезда. Това е светлина, която има сила да озари твоят път, да озари живота ти. Пътят на Бог за теб е път на живот, път на успехи и път на победа. Но ти избираш дали да тръгнеш по този път или да избереш твоите намерения. Мъдреците видяха звездата, разбраха къде е светлината и не останаха безразлични. Загърбиха плановете си и тръгнаха след нея. Виждайки звездата, не си казаха: о, супер, слава на Бога, Исус се е родил. Супер, имаме си Спасител, всичко ще бъде наред. Той е милостив, ще ни прости всичко и така. Не, това, че видяха Витлеемската звезда, нямаше да доведе до нищо в тяхния живот, ако не я бяха последвали. Ако си разбрал, че има Бог, ако си видял светлината, ако си видял, че има Бог, който се грижи за теб, ако си разбрал, че не си плод на случайността, това няма да доведе до нищо в твоя живот, ако не последваш светлината, ако не започнеш да се стремиш към доброто. Да, ние сме грешни и недостатъчни, но избираме да следваме светлината. Избираме колкото и пъти да падаме, да се изправим отново и да продължим да бъдем фокусирани на Христос. Хората често имат грешна представа за Бог. Казват: Бог помага само на безгрешните. Бог приема в своя дом само тези, които са перфектни. Но това е толкова далеч от истината. Исус разговаряше с грешниците, вечеряше с крадците, привдигаше тези, които всички бяха отхвърлили. Хората, които изглеждаха най-далеч от Бог, се чувстваха най-комфортно в присъствието на Исус. И хората, които се биха в гърдите колко са праведни и се мислеха за богоизбрани,
едвам стояха в присъствието на Исус. Чувстваха се некомфортно. Понякога религията те държи на страна от Бог. Защото Бог не просто иска някой, който има знание. Той иска хора, които имат сърце. Сърце, което бие за Неговата любов. Сърце, което търси Неговата воля. Идвайки на земята, Бог нямаше планове за перфектните и безгрешните. Той се интересуваше от грешните и болните. Бог обича грешниците. Той беше на тази земя, за да ги промени. Има нещо по-красиво в Рождество от добре украсения дом. Има нещо по-ценно от подаръците по телхата. И той е подаръкът, който Бог направи за нас. Неговата любов, Рождество, Исус Христос, любов. Любов, която не отпада. Любов, която беше излята в твоя живот. Любов, която е по-силна от смъртта. Исус се роди за теб. Той те познава по име. Знае всичките ти недостатъци и слабости, но въпреки това те приема с любов и иска да бъде с теб. Не бъди от безгрешните. Бог не се роди за тях. Исус не се роди за тях. Не бъди от тези, които нямат нужда от промяна. Потърси Христос. И когато го потърсиш с цялото си сърце, той ще бъде намерен. Приближи се към Спасителя. И той казва, ще ме потърсите и ще ме намерите, когато ме потърсите с цялото си сърце. И аз ще бъда ваш Бог. Аз ще царувам във вашия живот. Аз ще ви дам венец вместо пепел. Ще ви дам ден на радост, защото вие сте мои чада. Божието семейство не е семейството на слабите. То е семейството на тези, които имат бъдеще на добро. Защото имат наследство, оставено от своят Бог. Наследство на мъдрост. Наследство на екипировка. Наследство на увереност. Наследство на мир, мъдрост и любов. Ако си се отдалечил от тази любов, потърси я отново. Ако Рождество не предизвиква никакъв трепет в твоя живот, се запитай, дал ли съм място на Исус или съм го поставил в обора? Нека да се изправим и заедно да имаме тези две песни, в които да почетем Христос. Да почетем Христос с нашите отворени сърца. Да кажем, Господи, аз искам да те намеря. Господи, аз искам да почувствам Рождество в живота си. Господи, аз отказвам да живея в нищета, слабост и бедност. Искам това, за което Библията ми говори. Искам това благоуспяване. Искам тези благословения. Искам да бъда на мястото, на което да живея в мир. Но това място е само едно. И това е мястото на Божият път за твоя живот. Замисли се. Следваш ли пътя на Бога? Или искаш Бог да последва твоя? Следваш ли пътя на Бога? Или искаш Той да се съобразява с теб? Разместваш ли плановете си, графиците си, за да дадеш място на Исус? Или искаш Исус да се съобрази с твоите планове? Исус не е малкото беззащитно бебе в обор. Исус е цар на царе и господар на господари. И Той може да бъде цар и на твоя живот. Хвали го с благодарност за това, което Той е подарил в живота ти. И го хвали с очакване за онова, което Той има да направи. Дяволът те лъже, че трябва да очакваш зло, трябва да очакваш кризи, трябва да очакваш предизвикателства, които едвам ще преодоляваш. Но Исус казва, да, има предизвикателства, но в средата на бурята аз ти давам възможност да живееш в увереност, че от другата страна има избавление. От другата страна има радост. В средата на бурята аз те екипирам да те вдигна отново на височините ти. Бог е тук. И Рождество е за теб днес. Възкресение е за теб днес. Исус, поглеждайки от кръста във времето, знаеше, че ти ще бъдеш роден. Знаеше, че Той умира и за теб. И знаеше, че Той ще възкръсне за теб.
за да може да изцели болестта ти, да покрие слабостите ти, да покрие твоята недостатъчност и да имаш живот на радост, защото се наричаш Негово дете. Нека да го хвалим. Свободен съм, Исус, спаси ме, свободен съм,
свърши.